Знаете ли какво е дялово разпределение и как точно се формира сметката ви за парно? Ето как. Дяловото разпределение се прилага в топлофицирани сгради етажна собственост. Това означава, че разходът на топлинна енергия се отчита за цялата сграда, а после се разпределя между отделните апартаменти. Всяка сграда има общ топломер, разположен в абонатната станция. На първо число всеки месец служител на Топлофикация София отчита данните електронно и автоматизирано. След това данните се предават към фирмите за дялово разпределение, така наречените топлинни счетоводители, които извършват отчет на индивидуалните уреди. Те разпределят енергията за отопление, за подгряване на вода и за сградна инсталация. Сградната инсталация е съвкупността от тръбите, вертикални и хоризонтални щрангове, чрез които топлината достига до всеки апартамент. Енергията, която те излъчват, се начислява на всички имоти в сградата през отоплителния сезон, независимо дали ползвате отопление или не. А изчислението й става спрямо площта и обема на имота, съгласно утвърдена методика или по избран от живущите процент. Използвайки всички данни от индивидуалните разпределители, топломери и водомери, тези фирми изчисляват какво количество енергия е изразходвано от всеки апартамент. В зависимост от това дали сте избрали реален или прогнозен отчет, сумата се начислява на база реална консумация или на база разхода от предходен период. Ако сте на прогнозен отчет, месечното ви потребление се определя според разхода от предходния период. След края на отоплителния сезон и отчета на уредите се изготви изравнителна сметка, която показва разликата между прогнозната и реалната консумация. Въз основа на тази информация, Топлофикация издава обща фактура, която отразява разликата между реалния разход, отчетен от топлинния счетоводител, и извършените за периода плащания. Съответно, имате или да получавате, или да доплащате. Възражения по изравнителната сметка можете да направите до 31 август. За въпроси по нея трябва да се обърнете към вашия топлинен счетоводител. Ако живеете в сграда с дистанционен месечен отчет, заплащате реално консумираната енергия и не получавате изравнителна сметка. И голямо предимство е, че при такъв отчет не е нужно да осигурявате достъп. От 2010 година насам Топлофикация София е една от лицензираните фирми за дялово разпределение. Избирайки нас, вие получавате затворен цикъл на услугите. От доставка на топлинна енергия, през измерване и разпределение, до фактуриране и плащане. Запознайте се с всички наши предимства като топлинен счетоводител на сайта toplo.bg.